Off in a bad boom, Dutch, ladies and gentlemen. Да, знам, че бях мютнал микрофона, но вече не е мютнат. Да, започваме по-скоро с това е трета игра за деня. И това е Extreme Gaming vs. Falcons. Между другото, не знам дали забелязахте, дали да сте гледали преди малко, но гладиаторите изпънаха Team Spirit и цяло 2-0. Да. Сега би трябвало да се чувам. Да, чувам се. Хората са едно с дилей, но anyway. Да, Extreme Gaming vs. Team Falcons. Amar vs. World Best Carry. Амето, поне в моите очи. Да, не видим сега какво се случва тук. First pick и ban priority има Team Falcons, Snake King, капитан на отбора и драфтер на отбора. Започваме с бановете Monkey King и Bat Rider от страна Team Falcons. Съответно Extreme Gaming, Chen, Dragon Knight, Doom, Razer. Оставиха Марс на Amar и още повече, че господата имат first pick. Interesting. И, оу, и Timbersaw оставиха. Това е изненада. Та наистина, first pick за Team Falcons директно скачат с този Timbersaw за Amar. Няма изобщо да си губят времето. Но така, оставиш ли им Timbersaw? Това е просто задължително да бъде first pick-нат. Толкова е този герой. Толкова е. И не е толкова easy да дилваш с него, така че... Да, first pick от Extreme Gaming и това е пугна. What? Окей. Окей. Това вече не го очаквах, но... Ей, Extreme Gaming са. 10 seconds left. Малете върна колко X-ове имат в цяло в отбора си. XM, XXS, ZinQ и отбора се казва Extreme Gaming. Та ти е върна с X-овете направо. Та, вчера не знам дали сте гледали едно в едно турнир, чето пожимана падна точно. Мисля, че всъщност той падна срещу Сецо на LGD мидлейнера. Малко unlucky става ми рана, въпреки че... героя му е мега гнусно добър отбор. Така да я... Заблеях се. Супер удобен му е този герой, нали, с Мираната, ама... Кога правиш? Трипл акс да се наименуват. Като си говорим за един акс, аз имам един акс принтиран тук до мене. Малко по-късно ще трябва да го оправям, че утре трябва да го пращам за боядисване. Така че може и да ви го покажа. Да, минаваме отново на бановете за Team Falcons и тук директно изчезват и Dead Prophet и Faceless Void. Имат още един бан. Те всъщност... DP-то мисля, че беше още от предния, нали, бан, така че Faceless Void и Lion банват. Окей, okay, I like it. Джон Голд, здравей! Как няма да го покажем? Ще го покажем, винаги. Ти викам днес, чувствам се една идея по-добре, малко съм хепи и ти викам, аре, да изтестваме нещо. Не очаквайте кой знае колко дълъг стрим, най-вероятно ще са само тези серии, че се още гледаме, нали, здравословно състояние да е on point, то да е on point. Да се възстановим напълно и тогава вече си правим дългите кастове. Та жалко, че LG отпаднаха. Ама, какво правиш? Бореха се до самия край. Буквално се бореха до самия край. И то срещу Team Spirit. За малко. Все пак не им достигна нещо. Та, банват Charles Demon Extreme Gaming и пикват Primal Beast. Между другото, новия сет, новия имортал на Primal Beast, за мен е мръсен топ, няма да лъжа. За мен е мръсен топ, но успех да ви се падне. Трябва да поднови рицарско си звание. 18 месеца сапорт. Чести почитания, приятели. Welcome back. Та, дабл пик сега от Team Falcons. Тук ни трябват някакви стънове. Добре, Crystal Maiden, I like it. Не е точно стън, обаче с Frostbite-а, мисля, че ще свърши работа. Доста късмет, така е. И Tiny. Това се надявам да е четворка Tiny, да не е Middle Tiny.
А така като гледам. Това Майя Мара се е писал 120 пинг. Пупс ли, какво е това? P-Bus, what the fuck? 40 трежера, ако си купа, че да ми се падне на прайм убийства. По-добре да си го купя от маркета. Та, сега да видим и дава пикът на Extreme Gaming. Тук е нищо чудно да скочим вече и с керито за Аме, въпреки че фалконите още не са експознали тяхното кери. Бих се израдвал на една медуза, специално, нали, защото ми се гледа медуза. Тук виж Амето е извадил новия сет на медузата, който също не е лош. Пък и знаете, че имам слабост към горгонките, така че... Писна да гледам Faceless Void, но това ще бъде Slark за Team Extreme Gaming. Slark плюс кво? Тук е въпросът, Prime убийство дали ще е support. Съответно, ако е support, той трябва да е четворка за ZinQ. Но така както гледам тая пугничка, мисля, че тя ще е петица с Ларка на линия. Еми да. Сларка е малко специфичен герой в моите ученца, но мисля, че е окей срещу Тимбърсола. Просто му дай да хитва на този герой и чупи зъби. И тук сега е момента, в който взимат един Уисп и не е Бейн. Добре, това вече трябва да е героят на Зинкио, точно този Бейн. Така че чакаме или мидлейнър, или офлейнър. Защото правим убийство, все още ми е флекс. Да, генерален спонсор на Гейвън. Между другото да ви се похваля, от тази сутрин сме одобрени за комьюнити кастъри на Bad Boom Dutch турнира. Което не ни върши особено много работа, защото ни дават clean feed. Оу, Нага Сайран за скитър. Добре, харесва ми тая Нага и срещу Primal Beast е nice. За момента с какво ще чистим тия иллюзийки? Имаме само една пугничка, която ще бъде абсолютен крип. В момента, в който Нагата изкара... даже няма нужда от Bloodthorn-а, ами по-скоро направо Сорхит, Малевалентса и всичко приключва. Ето, честито, ма ние като не може да си ползваме оверлейте, понеже предоставят Clean Feed и малко да. Но пък това е първата стъпка, защото искам да говоря с хората, да им обясня каква е идеята на самия Strategy and Rush Project, какво се прави тук за BG с дотичката и така. И тако виж, имало някакъв успех. Та, банват Магнус Team Falcons. Магнус Аграм нямаше да е лош тук. Още контрол с RP-то. Empower Power още, нали. Повечко фарм за сларка. Добре, тук е пъпченцето от Hero Pool на Extreme Gaming. Евентуално може да изпънат за мидлейн един Ember Spirit. Може би Extreme Gaming срещу Нага. Няма да е лошо. И... 10 секунди. Ма да, това може и да е тайни мидъл, но лично аз искам да е тайни четворка, искам това да е крит тайни, Crystal Maiden за Snaking. Да, точно така май ще се получат нещата. Точно това им е плана на Team Falcons. Да видим. Тук предпоследен пик имат фалкончетата, така че дали ще подготвят за един Ember Spirit? О, банват Holding? Интересно. Защо пък Holding? Евентуално, защото може тайнито да е мидъл най-вероятно за това. 10 seconds left. Да, може да е мидъл и да си търсят четворка. Защото е флекс. Точно затова е банчето на Худоинка. Но тук тънкият момент е, че и крит разцъква тайни четворка. И няма как да знаят. Та, нека видим все пак. Последен бан за Team Falcon, след това им предстои пик.
Аз мисля, че Маурин може да си вземе Ember Spirit-а. И Тимаш му е доста найс Ember Spirit-а тука. Да, мисля, че фалкончетата ще стилнат този Ember Spirit. Защото пъка му вече е баннат. Гледам, че има и Pangolier все още. Това може и да е панго за Falcons. Също не е лош пик. А пък аз казах, че и Primal Beast ми е малко под въпрос, защото може да се играе и на мидлейна, може да се играе и на офлейна. Та да видим. Не, Team Falcons банват точно Ember Spirit-а и пикват панго. God damn, I'm so good. So fucking good. Между другото, да, аз почнах да ви поразпитвам тук, дали гледахте как Team Spirit паднаха, и то много брутално, от гладиаторите. Те гладиаторите просто минаха през тях като мир от каризма. Направо си върнаха за International. Много чисто 2-0. Яторото даже с Войда не успя да износи. Ма какво да правиш? Canto in the mall. И това означава, че гладиаторите слагат край на тази серия. И то победна серия. Сигурно имаха 3-4-5 победни игри, без да дропват, така че това свърши. Окей, Boys and Girls. Айто ви го и драфта. XM Zeus, Zincubane, Амето на Сларка, XXS, Primal Beast, който между другото е с Immortal-а, и е what the fuck с този скин. Той тук е направил истински Франкенштайн. От 15 сета е сгубил. Та, Дилай пугна. Амар естествено Тимбър Сол. Снейкинг на Кристал Меданчето. Крит тайни четворчица. Скитър Нага естествено запазната омарка. И Маурин Панголиар. Да, те всички са изкарали сетовете, виж ги. Всички са изкарали сетовете. Дървим. Аз тук по-скоро май от към драфт бих заложил на Team Falcons. Една идея повече ми харесва драфта им. Още повече, че Амар на Тимбърсола, отделно Скитъра също на Нагата, много добра Нага е. Крит с това тайни, трябва да се сцепи да ротейтва. Реално Крит може би беше единствения от Shopify Rebellion, от бившите EG, които не съм хейтвал. Нали, които ми харесваше как се раздава с плейстайла си. Мисля, че ще си свърши работа. Отделно, Pangolier-а не мисля, че има смисъл да се коментира. Diffusion into Aghanim и господата ще стръгълват адски много. Но пък нека не подценяваме китайците също. Така че... Да. Team Falcons директно в режим атака. Няма have fun, няма good luck, няма нищо. Право започваме с ни късички типове. А така, явно това е good luck have fun-а за тях. Много добре го изиграха накрая, като баннаха Ember Spirit-а и съответно си пикнаха Pangolier-а. Ето го, криче не пише have fun, учета. Респектнаха се на бързичко. Зев са един от любимите ми герои. Въпреки, че последно време е малко позабравен този герой, може би откакто смениха Шарда. И почнаха да го играят с манта, билд и така нататък. Въпреки, че аз силно се кефя, ама малко по... непредпочитано е. Ах, тук обаче не са писали колко точно са били
победите на Team Spirit. Но да, определено гладиаторите си изиграха и двете игри повече от перфектно. Сега ще играят също, нали, продължават да играят в War Bracket-а, Team Spirit. Sound Problem? Ми, много вероятно. Много вероятно. Да. Една подновяват играта и гасте вече играят на, на Main Stage-а, така че... Очаквайте да има и такива паузички. Това е риска на живото предаване. Винаги има какво да се случи. Колкото и да е перфектен сетъпа, колкото всичко да е естествено, никога не мога да си сигурен. Все някой е минал на стъпал, е ритнал е кабел, че нещо... винаги има какво да стане. И да, разбираме ги. Но на фона на предишни турнири, които сме гледали, това е абсолютно нищо. О, я ли ни сега тука? Кристал Мейден и той към някаква левел 1 има Кристал Нова. Това прави мълбище, танкте малко деймидж. Ще трябва да гърми танкотата още от самото начало. Да. Гледам, че скитери той за 100 HP. Дали имаше нужда, но... Така е преценил. Сейф лейн на Team Extreme Gaming, както казах, петичка DIY пугна. И амето на Сларка, съответно срещу Тимбърсъл, Амар и Крит Тайни четворка. Нали знаете какъв е плана, Тимбърсъл ще го оставим да взима повечко соло експириенс, да дигне по-бързо лево, да може да дилва съм на тая линия. Тъй като Тайнито започва с early rotation-ите, сигурно се надявам да видим такива и то към мидъл. Не знам, винаги ми е било скептично, поне за лейнинг стейджа. Всъщност, що да ми е толкова скептично или пък неприятно? Пугната просто... Бласт, Декрепифай, че също, отвратителен герой. После на 6 лео имаш лайф дрейн. В повечето случаи, като е сапорт, пугната се ползва за сейв. Доста състейн дава тоя лайф дрейн. Особено ако играеш с Медуза в отбора, направо не се издържа. Пък и не само. Просто с Decrepify прекалено много сейф имат. Да видим. Но не мисля, че ще е много приятно тази пугничка срещу нагата на скитър. Както вече изпоменах, знаете го, стандартния билд на тая нага. Манта, Орхид Малевалинс, Блъд Торн. И просто ще гърми като пиерачица тая пугна. И не само тя, Бейна също. Двата сапорта ми изглеждат доста сквиши от страна на Extreme Gaming. Да не казвам, че и Зевса не е кой знае какво. Но така са преценили. Явно ще се надяват керито им с този сварък да износи. Което не е невъзможно. Което наистина не е невъзможно. Виждали сме го неведнъж. Реално... Амето е точно от тези керита, които legit могат да носят. Not like Yoragi и все пак. Тие крипченца май трябваше да ги махне, надявам се да не ви дразнат окото. Бронирани бръмбари са това. Един кой ще го превере. Скитера успя да го придърпа, това Healing Lotus. А те тук не е малко трудно да го убият. Ще оставя двата спорта забавляват един с друг. Дзеш се май. От към ласт хитове е окей, обаче от към харас малко постръгава. Ето затова не ми е толкова оферта да се ратликваш с Бейна. Само че Зинкю тук има голям вариант да бъде изсипан. И май точно това ще стане, да видим дали първо Crystal Maiden-а, защото и XXX джойнва този файт. Но без успех. Без успех. Roar бонус. Вау, това дава много армор реално. На макс левел.
Но Макс Леле, това ability колко е несериозно бъгало. Anyway, да, още нямаме First Blood, а вече четвърта минута, което означава, че и вторите лота руни трябва да са спаунали. Панголиара на Малоринчето прибира едната, сега ще взема и другата, понеже крит беше тук да е секюрне. И това означава, че XM ще трябва да се връща чак до база, защото той няма никаква мана. Нали, няма смисъл да си гърми коларите, той е така напразно. По-добре да отиде до базата. Той знае, че дори е по-напред с експириенса от това панго. Въпреки че ласт хитовете им, сега ще се изръвнат. Между другото, Амар, това е може би първият Тимбърсол, който виждам от супер много време да има точка в реактив армора, още от early game. Повечето играят го на първа и втора макснати и направо влизат с First Item Blink Dagger. Тук обаче Амар има друга идея, да видим колко ще проработи тая другата идея. То е ясно, че пугната ще го щупи от right click, докато Амето ще си фарми с Ларка. Така че може би не е толкова зле да имаш дори една точка реактив армор. Това харас от пугната да не се усеща кой знае колко. Въпреки че тя една точка ми... Бонус HP реген 0.3. Леле колко много нърфнаха. И все пак този герой е невероятна имба. Добре, правим убийство. Оу! И веднага този трампъл спира след един инснеер от скитър. Нали знаете как работи трампъла? Трябва да се движи, за да дилва деймидж. Опа, слипът пугната. Топът кулдъл на трампала. XXS обаче дайва и Зевса се кюрва с Thunder God's Wrath. Ето и го и First Blood, Boys and Girls. Зевса дори не беше на линията и го прибира естествено. Та, сега ще имаме Bottle Refillче, точно от Crystal Maidenчето, което умря. Очаквах аз някакви ротейшени, ама те нещо не се случват. Той крите още трети лево. Топлейн обаче, имаме акция. Ротейшен от Маорин, Роулинг Тъндъра, скитър взима кил. Radiant scanning around for enemies. Their odd looking bulging eyes. Ugh, I'm sorry, it's just creepy. Интересно ми е. Не, вече не ми е интересно. Виждам филактериката заради Озевса. Та това е мега буст. Много, как да кажа, много бавно се развива тази игра. Не ми е много по вкуса. Аз обичам да има килове, да има динамика в играта. Може би и затова толкова симпатизирам на Оджин. Не, нали, това е една от причините е божима. Оу! И като си говорим за малко по-бързо темпо на играта, Амар една неутрализира ларда на пугната и това ще бъде и мъртва пугна. Тримен ротейшън от страна на Team Falcons. Естествено, надяваха се на този Сларк кил, но това няма да им се получи. Успяха ли да вземат тук? 8 минута, руната е горе и това е хейст. Крит обаче е тук. Оу, няма да успее. Или? Леле, как успяха да спрат този Зевс. Мидер го хваща, тосове раути. И сега този Зевс трябва да бъде наказан само заради опита. Мила обаче, DY отново. Трябва да се кюрне тая пугничка, извинявайте, тази Crystal Maidenка. Това е точно така, второ умиране за Snake King. Амар 6-ти лео, Саларка също е 2-ти лео, откъде 6-ти. И имаме Shadow Dance, което означава перманентен реген от него страна. Буквално перманентен реген. Това е много нечестно според мене, само да няма enemy и HP-то просто не спира.
криеш се малко в гората, регенваш. Holy shit, обаче Тимбър Сола с една магия направо му сваля се едно 500 damage. What the fuck? Това беше доста what the fuck наистина. Но естествено, знаете как работи Уърлинг Деда, като има дървенца. 3 бонус damage, погледнете го. Това е нечовешко. Нечовешко. Милао, Маурин отново не сам с Кристал Мейдена успяват да неутрализират Зинкио. Както споменах малко по-рано, сапортите на Extreme Gaming са ми супер сквиши. И това май почва да дава отражение и върху играта. Въпреки че играта е Steel Young, още няма 10-та минута. И нека минем тази 10-та минута и ще направим една съпоставка. Всъщност, даже ей сега на паузичката може да направим тази съпоставчица. What? What? Защо не си виждам героите? Джони? Аз ти съм факъпнал нещо? Maybe? Или май не трябва да на пауза? Да, нещо... Нещо не ми праща инфото, но anyway. Интересно как не ми дава инфо при положение, че... съм ингейма. Anyway, да, Зинки отново на вашите екрани. Rolling Thunder от Маурин. Тук дали има измъкване. Доста тесно пространство. Това е не толкова случая окей за Панголиара. Не успяха да вземат нито един от Extreme Gaming. Обаче Extreme Gaming пак си взеха едно килче. И отново той е в лицето на Crystal Maiden. Мар обаче трябва да е малко предпазлив на bottom lane, че да няма някакъв случайен rotation. Това е идеята, че не ми дава героите, в смисъл не ми дава плеерите. Не ми ги показва. Чак сега излезнаха, не знам защо и как, но чак сега излезнаха. Току-що. Току-що. Добре, давам му шоу. И не се показва. Да, рефрешнах. Цъкнах му сега шоу, ама не ми ги показва пак. Интересно. Явно трябва няколко пъти да рефрешна. Та, ето ви до момента, как вървят мидлейнарите. Бих казал доста клоус. И като изключим, че разликата е 300 гол, то това е нищо. Все пак Зевса прибра още First Blood с Thunder God Sorat на тоя Crystal Maiden. Добре, е два дефюжила. Един е за фалкончетата от страна на Панголиера, другия е за керито на Extreme Gaming за Сларка. Направо same time ги акуарнаха ги двата. Тук обаче има стакове за Тимбър Сола. Искам да следим най-твърда сега на Амар. Holy shit. Големите крипченца. Тук вече няма дървенца. Пречи ли му това? Не. Останаха двата големи дракона. Вау. Той все едно дигна два левела от тук. Просто все едно дигна два левела. Та, освен мидлейнерите, мога чекнем и офлейнерите. Че тук положението е много страшно. Погледнете разликата. Имаш почти 2000 голд разлика. О, тук си с над 30 крип разлика. Погледнете GPM-а. Леле. Той Амар просто се е разцепил. Чак не мога да повярвам. Да, смок акция. Панголиера и Crystal Maiden. Май търсят този сварк. Но видяха Зинкио и ще се задоволят може би с него. Снейкинг. Неговия смок се брейква. Има дори Ward. Идва и Сларка да помагат. Тосват Crystal Maiden. Оу, Зинкю дори с грип даже.
не си тръгва с празни ръце. Той всъщност все още е алайв. Моринго се кюрва, идва обаче и прайма убийства. Скитър няма мана, после Стронгър да царя не мога на отборъч да ретритне. Ма ще бъде пожертвано и това тайни също. Двата сапорта на фалконите току-що бяха прегазени. Амар, има ли вариант за измъкване? Да, Тимбърчейна. 3, 2, 1 за Next Тимбърчейн. Оу, не успяха да го кенсълнат. На 300 HP може ли да избяга? Зевса, има мана. Обаче няма рейндж. Оу, холи ше, този ескейп. Този ескейп тука. Естествено, по пътя към базата да секюрне малко фарм. Ей така да има. Ей, взе се колко минута. О, цяла минута. Цяла минута. Има време. И тук се развъртат пак някакви типове. И от двамата. Да, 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 остана на 30, затова... Иначе Сларка, погледнете, има само едно permanent agility, което е много лошо, 14-та минута е, дори и Юраги тония ден имаше повечко, така че... Не е лошо като идея да се поактивизира малко амето в тази игра, когато той се е отдал на фарм. Прайма убийства, прави опит за бъкала, вече има Олгар Акса. Ще ги стакне още един път. Дали може да ги изфарми тия еншенци с един трампо? Сега ще разберем. Той даже тук, what the fuck, не успя да ги стакне. Добре. Естествено, че няма да ги стакне тук, да имаш нага иллюзийка. Ми... Не успя да изфарми, кой знае колко. Anyway, та нагата видях, че е с мантичка. Такъв сет му е барнал, да, доста. Ръцете са от снежния сет. Имморталът от този сет. Опашката е от този червения. Абе. Аз затова казах, че е събрал Франкенштайн. Тимбърсъл на Амар, добре. Има ката, гледам, че гласи Търнал Шраут. Да, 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 направо е... Един сега, тоя Суар, къв е шанса да умра? Има Shadow Dance готов. Оу, оу, могат ли да го бърснат? Holy shit! The motherfucking damage! Може ли? Ярви ми файтри капа. Амар му е сипал 816 damage. Моля? Моля? Ето затова Тимбърсола още от First Face е баннат. Този герой не се издържа. А нагата вече работи за Орхид на лева ленса. Не, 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 не. Тук се пробваха да вземат още един сериозен кил Team Extreme Gaming. Искаха да върнат жеста, като евентуално убият офлейнера. Но не се получи. Харесва ми как фалконите жертват сапорите си за сметка на короете. И това ще... Със сигурност ще пей офне. То вече даже пей офа. Вижте, 17-та минута, 6 на 6, обаче 3K network lead за Team Falcons. Нагата доста добре фарми. Бих казал Тимбърсола също, Панголиер също. Не е кой знае колко голяма разликата, реално между двата отбора, но... Има си я. Та, Зевса, гласи манта, той вече има шарт. Добра, е толкова ли фарми с това? Arc Lightning Damage 50%. Бе, фарми то доста. След манта вече не се издържа. Та, Амар е лишни заради паунса, който по най-бързи начин свършва и след това евакуация. Не, тук Сларк ще трябва да изфарми много и все пак още е с едно permanent agility. Само с едно. Това е много шме. Той стат само едно-едно, така че... Ей, Team Falcons насочват се към Middle Tower-а. Крайно време, нагата докъде... Оу, вече има Orchid Malevolence. И тук е Team Falcons след този смок. Амар влиза доста агресивно.
Ензинкио. О, ето го и Сайланса. Ето го и Сайланса. Кристал Меден влиза с 3 Зинкфилд. XMA Street. Зинкио ще бъде следващия, който ще го последва. Дабл кил за Амар. Доминейтинг. Не мога да взема това, че нищо повече. Освен, може би, Мидъл Тауъра. Тези за него бяха дошли, така че... Пълно оправдано. Прайма убийства, доста ми се губи. Наистина, доста ми се губи по карта като цяло. До момента е 0 импакт. Та, оставете тях двамата. Тук даже искам да направя така на 15. И я да чекнем двете керите как са. Ауч. Ауч. Погледнете само за какво говорим. Holy fucking shit. Интересно как Амето има повече experience per minute, съответно с почти 200 gold per minute по-малко. Но окей. Окей. Всъщност, мога да ви кажа как. Понеже експириенса го взима само мейн героя, а илюзиите не геймват експириенс, така че като фарми някъде по камповете с илюзии, взима само гол да не взима и експириенса. Та, прайма убийства. Току-що завърши своето БКБ, да видим дали това, че е някакъв power spike за Extreme Gaming. Дали тук ще искат да се бият? О, искат, не искат, Зинки обаче. Ще бъде делитна, дори нямаше нужда Малорин да си пуска Rolling Thunder. Прайма убийства, сега обаче влиза. Сега май ще трябва да пуска Rolling Thunder. Song of the Siren, Skitter иска да си бие тука. Виждат Зевса, инста байбак от Крит. Оу, аме? Успяха да убият отново Crystal Maiden. Двата саппорта на Extreme Gaming са, извинявайте, на Falconите са от. Инста байбак обаче от Крит. Оу, XXS беше делитнат. Много лош драйвинг от Малорин. И все пак успяха да убият и този Зевс. D-Li също. Минус 4-ма за Team Extreme Gaming. Защо минус 4-ма? Защото Сларкът дори не беше... направо не реши да къмитва гейм. Взеха какво? Взеха дата саппорта. Момчета, това е. Аз си тръгвам. Вие се оправите. Ако има нещо през сервиза, както казва... Един BG Dota Caster. Да. Вече започват проблемите с тази нага. Eternal Shroud иде след 300 год. Crystal Maiden чето взема позиция за Wisdom руната. Е сега на 21 минута. Дали няма да дадат и за Торментор е въпроса. Така гледам май не. Та, Зинкио прибира едната. Съответно, другата си я прибира Снейкинг. Има нужда от experience chest, само 10-ти левел е. Между другото сварка 1200 голд плюс минус и ще е готов с аганима си. Пугната е с Павис, опитва се да изкара Solar Crest-а. Един. Обаче фалконите, ма искат топ тауъра. Тук имат хубав форт обаче, Extreme Gaming и виждат целият им план. Опа, D-Li, защо остана с този Netherlord? Тук грам не трябваше да се задържа. Все пак Extreme Gaming май искат да се бият? По-скоро не. По-скоро не. They're just pretending, boys. Зевса колко доманта? 600 gold. Сларка фарми на другата част на карта. Не мисля, че Extreme Gaming има оферта тук да се бият. По-скоро да се пробват да дефенднат, да дилейнат играта колкото се може повече. И да се надяваме, че този Сларк ще изкърти. Аз не знам, историята помни как Сларк с Радианс унищожава тая нага. Даже това Юраги го беше направил и Акшуали успяха да спечелят играта. Но тук Амето залага на сигурния вече на утвърдения билд. Да видим. Добре, портва горе. Трябва 50 голд. Ето ако ще взема цялата Торментора. И... Ето ще е събрал голда. За Аганима. След това най-вероятно се очаква някакъв смол. Да, 30 голд му трябва. Те са ти еншенчета. Е, как го избута. Едно крипче му трябва на Сларка. Ето му го Аганима.
Фалконите готови ли са за файт? Определено да. Виждат, определено знаят, че, че имат лид с, с нетворда. Усещат си като по-силни в момента. Така че май това им е, това им е момента да атакуват. Току-що Тимбърсол и той се здоби с Шива. Така че определено изглежда доста по-стронг от Extreme Gaming. Въпреки че Сларка си изкара Аганима. Да видим. За Next БКБ. Той фарми се едно му трябва 652 айтема. Реално. Ако ще я носи соло, май точно това е. Та ти реница за, за първи рошан. Интересно. Един. Ейджиста дали ще е за скитър или за, за Амар? Не, за Маорин всъщност. Само не ми каже, че а, с този Aegis и ще, и ще отиваме да фарим, защото това няма да го превъзмогна. Знам, че четирима, даже всъщност петима от фалкончетата, май ще се насочат към bottom lane. Да, много е вероятно точно това да се случи. Да, натискат тир 2-ка. Гледам, че Extreme Gaming нямат намерение отново да дефендват. Много им е трудно да, да вземат някакъв файт, дори с бъкъбът на Prime убийства. Това Prime убийства мисля, че вече трябва да е с Шива, точно така. Окей, малко или много, почва да вади някакви айтеми. Всъщност това му е втори айтем. Който вади и веднага се насочва към Аганима. Мръсен топ е. Мръсен топ е този Аганим. Но докато го извади, това са му 4200. През това време фалконите започват бавно да затварят картата. Тир 2 долу. Нищо чудно след малко и тир 2 на мидъл да падне. Само half HP е. Но що да натиснат малко долу, да направят малко прешър. Да посегнат към хайграунда, имат Aegis. Могат да са малко гриди, не им прече. Защото 200 голд и Bloodthorn идва за тази нага и The Fun Starts Here. Да, ама не и за сапортите на Extreme Gaming. Crystal Maiden директно купува джем, ето така се прави. Сапорта купува джем, не чакаш кора ти да, да си гърми голда. Тук добре полкнаха. Прекалено добре бих казал дори. Вече Bloodthorn апгрейдвания Orchid Malevolence Effect. Extreme Gaming обаче са готови за файт. Видим как се развие този файт. Идват да смокнат и Сларка. Тук ако направят пик-оф може и да станат нещата и май се насочват към Амар. Опи, това ще е много лошо за Falcons. Ако успеят да го хванат. Една шива и така, да проверим. Ясно име, че са смокнали. Оп. Кога успяха да хванат Маорин, който е с Aegis? Това може да не завърши много добре. Rolling Thunder сега от Pangoliar-а. DY е оставен в баклайн на редиците и ще бъде размазан. Маорин няма да успее да догони никой друг. А това смол го пишем Unsuccessful за Extreme Gaming. Опитаха се да направят нещо, не се получи, трябваше да дизенгейджнат. Е, може би точно това направиха, но някой трябваше да остане като изкупителна жертва. И случая това беше за пореден път DY. Трети път, той е 2-3-0 с тая пугна. Как сапорта ми ще е с 0 асиста, то това е трагично загледане. Амар обаче, оу, Зинкю, какво му се случи просто? Току-що беше срязан. Вау. Направо не му дадоха шанс дори да мръдне на Зинкю. God damn. Да, тир 2-ка мидъл. Half HP, даже под half HP, тир 2-ка топ вече няма. Благодарение на скита. О, what the fuck, Амето? Направо влиза и иска да... Той се мен нъпва с тая нага, всичко наред ли е? Как? Окей, actually, то мух спаси тир 2-ка горе. Само и само за да може да бъде динайната. След на тир 2-ка тази на мидъл и след това хай граунд е открит. Още колко, още минута от Aegis-ът на, на Маорин. О, какви ги върши Prime убийства. Не иска да си попва BKB-то. Тук фалконите обаче подвиват опашка и си тръгват.
интересно защо при условие, че Сларка дори не е... не е с отбора си. Да, ма те не го знаеха това нещо, няма движен там. Но, who cares? Let's go на хайграунда! Оп, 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 ето го сега, БКБ-то на XXS, това беше супер тъп мув от негова страна. Защо го изигра по този начин? Защо? Сега за файта няма да има БКБ. Това беше много глупо от него, нямаше никой зад него. Той какво не очакваше да има 4 героя тук, ли? What? Team Falcons направо се борят да затварят играта, той наистина какво очаква? Явно китайците май не са чак толкова страшни, защото в момента фалконите просто са царе на картата. Буквално си правят каквото си искат, едно си вкъщи. Докато Сларк просто фарми и няма какво направи. Опита се да ме напне тая нага. Не стана нищо. Don't look now, but Radiant's bottom tower is getting obliterated. Okay, fine, you can look, it's kind of funny. Опа, и този Сларк само срещу трима. Няма повече мана, добре, че бяха тия стикове, може ли да паунсне? Да, четирима, сега ще чейсва този Сларк. Леле, колко много спейс, Зинкю ще про да го спаси. Но той ще плати тази цена, да, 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 да. Някой трябва да бъде наказан. Тук не си тръгват и двамата. Само един и този един е Амета. Браво на Зинкю, пожертва се за керито си. Така трябва и да бъде. Да, 8 на 15, 300 минута. Ако фалконите скоро не приключат тази игра, въпреки че нагата има още какво да изфарми, за да скилне още. Може и да видим обръщалка. Защото Сларка, както го гледате, той не спира да фарми. И също се опитва да изкара някой друг айтем. Е сега след БКБ-то може да стане интересно. Song of the Siren няма да го афектира толкова. Нагата обаче, както беше маркнал Butterfly, направо си купи цялото БКБ. Ей така рязко да има. Точно това ми говори, че искат с един файт направо да приключи тази игра. Опа, тук са отново всички. Отново всички за Амето. И Амето просто е делитнат. Има байбак, обаче. Holy shit. Маорин направо влиза в базата. Зинкю също изчезва. Godlike за Амар. 9-0-3 Тимбърсол. Той просто не им дава шанс. Ето за това този герой трябва да е перманентно баннат срещу Амар. Просто... вау. Holy shit, то Тимбърсол. Единия XXS. Това БКБ пак не се ползва. Song of the Siren Skitter. И целият му отбор ще ретритне. Взеха два хубави кила, натиснаха мидала. Кулата е на 900 HP. Следващата атака и тази кула ще бъде смазана. Даже да не казвам, че... както нямат... няма тир двойки, нищо чудно това да е гейм. О, вау, 10 секунда е нарочен респаун. Да, само трябва да се усетят всъщност. Гледам, че Team Extreme Gaming са се усетили и направо се насочват на там. Предполагам, че Skitter ще пусне някоя друга иллюзия. Да, ще пусне иллюзия просто за лейна. Май няма да има файт за този Рошан. Да не би този Рошан да го оставят с фалконите?
Да, натам отиват нещата. Extreme Gaming не могат да го контестват този Roshan. Още повече, че имат само две БКБ-та. Само на Сларка и на Primal Beast-та. А не, всъщност имат три БКБ-та. Зевс също е с БКБ. Добре. Song of the Siren-а няма да ги ефектира тях. Ако успеят да си ги пуснат на време, по-скоро. Рим. Още един Торментор. Ще преберат Extreme Gaming и този път Shard е за Primal Beast-та. Това не е лошо. Rock Troll. Колко са оригинални, обаче Вал с тия наименования на магиите. What the fuck? Бейна и той изкара БКБ. What? Какво гледам? Четири БКБ-та от Extreme Gaming. Holy shit. Амар току-що приключи с Кая Санже. Гледам, че е заредил Аганим Шарда да има Flamethrower. Crystal Maiden на Вади Пайп. Леле, те буквално имат всичко. Те са готови за Raid Boss. Направо са готови за Raid Boss. Та, през мидъл или през топ лейн? Оу, крит. Без глупости. Смолкът обаче е Extreme Gaming. Май искат те да поемат нещата в свои ръце. Да видим. Също трябва да се предпазливи. Оу! Директно БКБ от Нагата. Защо при условие, че това е Бейн и грипа минава? Също и Пулварайз да минава. Защо му беше да ползва БКБ-то? What? Това е Нага с 3000 HP. Как се очаква да го бърснат толкова? Изпуснах мачовете днес, ами не си аз, така или иначе преди малко пуснах. И казах, че ще каствам само тая серия. Понеже... Абе, health issues малко и така. И не искам чак толкова да се пренатоварвам. Нека рекавър на първо малко и тогава. Та, за почти 40 минути вижте колко кила имаме. 8 на 17, това е супер траш. Опа! Сларка, БКБ TPL, няма как да го кенселнат. Зинкю и той БКБ. Няма как да бъде кенселнат и този телепорт. Тук вече някой трябва да изкара Башера. Малоринчето май трябва да го зареди, въпреки че и Блинк Дагер също му е супер нужен. Да, би било хубаво някой да има Башер. Но кой ще го изкара това Башер? Едва ли ще видим близко бъдеще. Ми... Вече е доста по-добре, така че няма проблем. Да, гасна хайграунда, Амар вече е забил Creep Wave знамето. Интересно, ще дропа ли мантълчета в Intelligence на Extreme Gaming. Той все още не е умирал. Ти бръмбърчета обаче станаха май по-големи или аз... Или на мен така ми се струва, но ги виждат доста по-наболни. Опа, къде отива Амето? Да ни сначава Wisdom Runata и да ни фарми Ancient-те естествено. Гледам, че Dispersor-а, това ще е следващия айтем, който е избрал да завърши. Плюс тир 4 айтем и веднага Ninja Gear маркира. Правим убийство, завърши Аганим. Фалконите, ако искат да я бият тая игра, май добра идея да се качат вече на хайграунда и да я затварят. Защото това ще бъде много тежка обращалка. Още малко ако забавят Extreme Gaming, ще са back in the game, усещам го. Погледнете Зевса. Той е заредил Мьолнир, което означава и Attack Speed, вече е взел Hyperstone-а с мантичка, погледнете как хитва този Зевс. И всеки хит му е Lightning-че. Всеки хит направо. Плюс, това прави 20% damage на иллюзийки.
Направо си купи целия Мьолнир. Леле. А тук виждат нагата. Та нага... Могат ли да канекнат по най-бързия начин останалата част от Team Falcons? Могат. Имаме смог сега от Extreme Gaming. Да видим дали ще се окаже прав, че тук може и да стане обръщалка. Ейци току-що е експайрна. Не, решиха да дожнат този файт. Макар че все още са смог. Някой от Extreme Gaming, не всички. Със сигурност Ларка иска да си вземе този Eagle Song, но трябва да пази и байбак. Че умрели без байбак, всичко приключва. Буквално нагата ще изрине цялата карта, цялата им база по-скоро. Амар? Той също пази май байбак, защото има голда за дагера. Със сигурност ще му е доста найс да си вземе флеймтролъра, шарда. А те защо просто не отидат да убият агента от Торментор? И в крайна сметка Сларка вече си закупи диспърсъра. Мисля, че беше Basic Dispel, да. Basic Dispel. Това е несериозно, как с една иллюзия убиваш Ancient. Погледни, една иллюзия убива Ancient. Абсурдно, абсурдно. Тая пъпничка и тя е доста дип, обаче сложи много хубав лар тука на хайграундчето. Фалкончетата, въпреки целият фарм, който правят, малко се бавят. И това наистина ще им изиграе лоша шега, ако в най-близко бъдеще не се качат на този хайграунд и не приключат играта. Сларка леле, маля, 40 минути и само 2 permanent agility points има. Това е много зле. То е 1-2-2. Е такова, Кери, как да го търпиш наистина? Ама. Тамар. Направо Overwhelming Link. Тир 4 токен държи. Не си избрал айтемче още. Ма, той е почти 25-ти левел. Оп. Не е толкова зле. И по принцип, доста е зле, реално. Има 420 крипа за 42 минути. Но на Сларка му трябва permanent agility стакове. Такъв е героя. За да е доста по-силен, това е. Оу, Амар. Туди, Зинкю, по-по-бъкъвато. Виждат сега да си пият. Оу, успяха да грипнат Скитър. Къде са фалконите? Трябва да брекнат този грип. Успяха. Дилай аут. Има байбак, не байбак. Зевса също е дед. Скитър. По-по-сонгъв до Сайран. Сларка обаче е с БКБ, което току-що е експарда. Могат ли да го догонят? Трудна работа. Бързичка е тая нага, но не да тази да хванеш Сларк. И то с смок от Ninja Gear-а. Абсурдно. 550 movement speed. Успех да го хванеш този Сларк за днес. И просто си обикаля през картата. Делардва си благодарение на джема. Да, Амар направо се качва на хайграунда и започва да налага тая тир тройка. Крипвейва идва. Тук май говорим за Ракс. Добре. Първи фортификейшн. Трябва да имат още един след падането на тир тройката. Ще го гърмят и обаче за ботъм Ракса. 20 секунди Зевса да респауне и да, ще го гърмят. Това не мисля, че ще спре фалконите. Да, не мисля, че ги спре. Какви ги върши крит, тук може би искаше тост бакне някой, обаче беше кулдам тоя тост, не знам как го измисли сега. Аме и XSS влиза в този файт, за да направи всичко възможност. Знаете, че Зевса сега ще респауне. Сларка е на доста лоу, Дилай се опитва да го спаси. И Молин сега е on the chase. Тир четворки пред фонтана. Не, worth the shot, но не достигна деймиджа. Оу, за сметка на това Амар, какво причини на Зинкю? Holy shit. Не успя да го бърсне, но наистина деймиджа беше вау.
Тук се опитват да чейсват. Extreme Gaming. Extreme Gaming. Get your shit straight, boys. Нямате бъкъбата, нямате нищо. Нагата е готов с Song of the Siren и всеки един момент и могат да се обърнат Team Falcons. Следващия рошен след 30 секунди. Не ми казвайте, че това ще бъде третия рошен за Team Falcons. Както казва Ладжойта, не може да ги оставиш три пъти и ти вземат рошен и да се сърдиш после. Ооо, тука Амето просто беше бърстнат. Holy shit. Направо беше изтрит, сега байбаква трябва да се връща на този аутпост. Ще портва ли изобщо Song of the Siren от Skitter? Оу, не, четиримата са тук. It's a disaster за Extreme Gaming. Perfecten setup, Zinkyo out, DY също out. StayGeek също, XSS и XM все още в този файт. Къде е Сларка? Ето го и него. Попва бъкъбъто и трябва да почне да хитва. Къде са таргетите? То няма на кой. Трипл кил за Амар. Успя да паунсне към това тайни. Тос. Маорин с Роулинг Тъндъра просто не им дава възможност да хитват. Зинкю. Найтмер. Има грип все още. Но няма бягане. ПКБ. Направи се пак опит за ретрит. Не мисля, че това ще се случи. Убият ли Сларка? Всичко приключва. Дилай опита се да го регенне с лайф дрейна. Не се получи. И това трябва да е GG-то. Амар с трипл кил, 16-0-6, петима дед без байбаци от Extreme Gaming. Това трябва да е просто гейм. Това трябва да е просто гейм. Just call it, boys. Just call it. Нямат повече фортификейшени, нямат байбаци. It's a game, boys. It's a game. Нагата 20 секунди има ли? Да, има дори Bulls of Travel с левел 2. Няма какво да стане. Просто няма какво да стане. И да, Амар наистина се раздава. Здравейте, момчета, на тия, които сега идвате. Идвате може би точно на време, за да видите как Амар просто си прави шоуто. Това наистина е The Amar Show с това Timber Soul. Нагата сега идва, погледнете какво се случва. Веднага иллюзии, Middle Rax-а, стапя се, остава Tier 3 топ. Амар защо е пред фонтана? Защо е пред фонтана? Тук му трябваха някакви супер къси 2-3 гол да си купи шарда. Така и не го направи. Защо не я пишат ми интересно? Явно искат да пробват още един файт, maybe. Амар, направо пред фонтана за Зевса. Просто го държи заложник. Ядени, ще има ли Mantle of Intelligence тук е дропнати? Въпреки че респекта трябва да е на ниво, все пак играеш срещу легенди. И Зинкю. Оу, ето го и дракона. Ей, това е. Ето го това новия дракон. Много е добро това. Заслужава си наистина. Ямар зареди дайдала се на на Тимбър. Та, по най-бързия начин Falcons просто изринаха базата на Extreme Gaming. Това е брутален дракон, да. Ма не ми се купуват 50 трежера, че да ми се падне. Не, това е такава козметика от новите трежери. Да, пореден рошен за Team Falcons. Най-вероятно след този рошен всичко приключва. Тук има аганимче. Познайте кой ще бъде гриди за този аганим. О, ес, това трябва да е за Тимбър Сола. Каква е изна... Не, ейчи са за Амар. Всъщност всичко е за Амар. О, ес, I'm your carry now. I'm your carry. 16-0-6, няма как да... Оле, той има урини, той не е умирал. 5-0-17. Но определено тук всички прожектори са насочени към този Тимбър Сола. Просто е машина, наистина машина. И буквално и преносно. Тук някакви куриери стоят и чакат на Secret Shop-а. Какво си купи Зевса? Той всъщност си го купи. О, това е рапира! Шит, това е рапира за Зевса! Can they do it? Can they fucking do it, boys? Я да видим, Зевса с рапира! Задай му! Искам да видя как почва да хитва този Зевс, а? Окей!
Окей. 25% spell amplification, 350 damage. Това просто е перфектният айтем за този Зевс. Ама могат ли да държат и да обърнат дори на Мега Крип? Реално, байбак статуисте как са? Трагични. И за двата отбора. Наистина трагични. Мама, 50 минути. Играта още няма 40 кила. За серпира не си виждал ли? Сега ще видиш. Сега ти Аркейн Бутс трябва да изчезнат и... и да сложим още нещо там. Да, между другото Нагата направо има Аганим закупен, ама трябва да дойде до нея. Опа, Rolling Thunder от Маорин. Той се счисня, какво се притеснява. Амето обаче вече няма да има БКБ. Оу, тук погнаха БКБ-то на Сларка. Това е лошо. Кристал Мейдън е 22-и левел. На 20-ти левел си дигнал 220 метра атака. Опа, Амар обаче влиза. Оу, няма дърво тук. И все пак, я да видим Primal Beast-а. Това Амар е с Ейджин, затова е толкова смел. За момента държат. За момента държат базата си Extreme Gaming. Големия дракон, леле как прилита. Това е отвратително яко. Най-сетне Valve да направят нещо яко, аз не мога да повярвам наистина. Почти бих си купил трежер, че да ми се падне. Та, Ancient-а. Вече го налагат, все още имат фортификейшени. Вау! ZenQ просто изчезна, аз дори не успях да мигна. И той изчезна. Амар, прибират сега и DLI. Аме толкова ще прави нещо, сега е момента. Ако този сварък ще носи, да започва. DLI. Deleted. Deleted. Амар, падна му Aegis-а. Един сега, иска Зевса. Иска Зевса, знаят къде е рапирата. Знаят къде е рапирата. Амар просто застава пред фонтана и не ги пуска да си влезнат в къщи. Минус трети от отбора. Минус четвърти от отбора. Само Зевса и той е вече дед. Минус петима. И това е G-fucking-G. 19-08 Timbersoul. Това просто е DMR Show, ladies and gentlemen. Определено заслужава това MVP. Go next!